Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. Димитър Антонов пита, каква е истинската причина Honda да се изтегли за пореден път от Формула 1? Има ли нещо зад така официално обявената позиция на японската компания? Честно казано, не мисля, че има някакви кой знае колко дълбоки, скрити, различни мотиви в решението на Honda, различни от това, което беше оповестено от това да се изтеглят от Формула 1. Просто автомобилният свят се променя, автомобилният бизнес се променя и в борда на директорите на една такава корпорация като Honda, както между другото имаше такава полемика и в Mercedes, и в Renault, съвсем не всички хора са убедени, че участието в Формула 1, в вида в който тя съществува в момента, в перспективата, която има за нейната промяна, е най-добрата платформа, върху която те биха могли да представят новите технологии, вижданията на компанията и всичко останало. В един конкретен момент беше преценено, че може би разходите, които се правят в тази връзка във Формула 1, са твърде големи за ефекта, който има тя като представяне на компанията пред света. И естествено този баланс, този спор винаги съществува, защото Honda, освен самата инвестиция, която направиха в изграждането на задвижващата си система, в нейното развитие, по-голямата част, примерно от двигатели с вътрешно горене, се развива и подобрява в Сакура в Япония. Това отнема много сериозен ресурс, който би могъл да бъде използван в съвсем други технологии. Разработиха отделен център в Милтън Кийнс, където предимно работеха върху връзките между отделните компоненти, изследваха начина, по който могат да трансформират енергията, да използват по-добре и така натам, и така натам. И не на последно място, даваха по едни стотина милиона, първо на Макларен, после на Red Bull, които също според една най-малка част от хората в борда биха могли да бъдат използвани много по ефективно според тяхното виждане в представянето на компанията в бъдеще и изобщо в нейното развитие. Сега, Формула 1 не случайно в толкова сложна ситуация в момента и след обявеното решение на Honda, защото те търсят начин, по който да останат на върха на технологиите, да бъдат лидер в световното автомобилно производство и все по-голяма, все по-ясна става ориентацията към намирането на тези синтетични горива, които практически при горивните процеси не отделят въглеродни емисии, защото говорим преди всичко за въглеродна неутралност и тези така процеси би трябвало да засилят позицията на Формула 1 след 2026 година и да позволяват на компании като Honda, които искат да бъдат въглеродно неутрални в някакво обозримо бъдеще, да продължат своето участие или евентуално да се ангажират с влизане в Формула 1. Така че това решение на Honda до някъде катализира и този диалог. Дали по някакъв начин Honda са имали нещо в предвид с взимането на това решение, много трудно да се каже. По-скоро самите хора от Red Bull казаха, че действително те не случайно се съгласиха и на бюджетния таван, и на един куп други промени, на които преди се противопоставяха. Именно защото това, което Honda направи, до някъде показа на абсолютно всички участници във Формула 1, на FIA, на Liberty, че трябва да са много внимателни, че трябва тези разходи, които се правят в последните години в спорта, да бъдат намалени, ако искат да имат такива компании. Всичко е въпрос на избор, защото аз мисля, че в отговор на някои от предишни ваши въпроси съм казал, че имаше една теория, която така беше защитавана от една най-малка част, впрочем, от хората на ръководни позиции във Формула 1. Формулата да отиде в една съвсем различна позиция в раздяла с големите автомобилни компании, да се върне към една структура от
60-те, 70-те години, когато в крайна сметка всички получаваха едни и същи сравнително не чак толкова скъпи двигатели от Cosworth, правеха ни шасита и едно шоу с изравнени сили, което започна да се продава все по-добре в света и затова започнаха да идват и големите компании една след друга. Така че не мисля обаче, че това ще е посоката на развитие на спорта, независимо от така американското виждане за това, че състезанията трябва да са преди всичко атрактивни, но е факт, че каквото и да се променя в формулата, абсолютно всички са съгласни, че примерно следващото поколение за движещи системи ще бъде много по-евтино. Направили сме един специален материал в последния брой на списанието и по тази тема. Много по-евтино, до някъде по-семпло, по-просто като конструкция ще бъде всичко, макар и пак така с изключително важни за цялата индустрия решения. Най-вече, пак казвам, може би в посока горивата, които ще бъдат използвани. Ще има пак хибридни елементи, но по-евтини, не така сложни и скъпи. Та това е, което можем да кажем за Honda. Любопитно е какво ще бъде решено и за използването на евентуално тяхната задвижваща система от Red Bull чак до влизането на новите правила през 2026 година, защото споровете продължават. Знаете, натиска от страна на Red Bull. Имат съгласие вече от страна на Mercedes за това всички да запазят задвижващите системи такива, каквито са в момента до 2026 година. Ferrari също се противопоставяха, но за сега казват окей. Renault обаче категорично са против. Да видим какво в крайна сметка ще бъде взето като решение. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.